Този красавец на вашите екрани се нарича прасе от ада. И тук изобщо не се шегувам. Това са няколко вида животни, тероризирали всичко живо. Ние си мислим, че динозаврите са били най-злите, най-опасните и страховити обитатели на Земята, но това далеч не е било така. И днес ще ви го докажа. От гигантски еднорози, през скорпиони с размерите на човек, че чак до скариди, които са били способни да ни разкъсат. Да започваме. Жозефо Артигасия. За това странно и сложно име се крие най-големият гризач, живял някога на Земята. Този страховит плъх, скъпи приятели, изглежда ето така спрямо човек, което си е наистина плашещо. Ако ви напомня малко на капибара, то това е защото са далечни роднини. Между другото, капибарата се води като най-големият гризач, но в наши дни. Ето че кръвта вода не става. Жозефо Артигасията обаче е била колкото един бик или пък днешен носорог, с тегло от 1 тон и дължина от 3 метра. Ето ви още една визуализация, този път на най-големия бобър, но като размери са сходни. Абе с една дума представете си плъх с размерите на крава, която спокойно може да ви отхапе цялата ръка от рамото. Предните му зъби достигали до 30 см дължина и изобщо не е било добра идея другите животни да го закачат. Джейколоптер. Сега си представете морски скорпион с размерите на малък автомобил да застане пред вас. Това можеше да е реалност преди около 390 милиона години, когато джейколоптерът е бил един истински титан на моретата. Само жилото на тази зверска твар било колкото футболна топка и с един удар приключвал жертвите си. Изобщо няма да споменавам и мощните щипки отпред, които му помагали при лова. Впечатлени и може би малко оплашени сте вече, нали? Почакайте. Скорпионът, скъпи приятели, е бил любимата плячка на още по-голяма гад, известна като Птеригот. Това е най-голямото членестоного, което някога е живяло на Земята. На дължина Птериготът е достигал до цели 4 метра и така джейколоптера е нямал никакъв шанс. Трябва да си признаем, че изглежда наистина плашещо и е нямал никаква конкуренция по морското дъно. Симба Кубва. Гледайки тази снимка, може би правите асоциация с тигър или пък лъв. И няма да сгрешите, защото Симба Кубвата е техен далечен роднина. Името му произлиза от суахили и буквално се превежда като голям лъв от Африка. И да, Симба означава лъв, ако случайно сте направили връзката с анимацията от Дисни Цар Лъв. Останките му са открити в Чекмедже, където прекарали цели десетилетия преди да бъдат изучени и животното описано. Иначе Симба Кубва е бил масивен хищник, по-едър дори от полярна мечка, достигайки тегло от над 1 тон. Живял е преди около 23 милиона години и любимата му плячка била праисторически носорог. Понякога е наистина трудно да си представим размерите на древните животни. В съвремието може да посетите някои супер красиви, но малко известни локации, благодарение на новата ми книга 50 забравени места в България. Някои от тях наистина ще ви отвеят. Налична е по книжарниците, но може да се поръчате и онлайн. Линкче оставям долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Халюцегения. Няма да сбъркате, ако си помислите, че името на това животно от далечното минало е свързано с халюцинации. Реално откривателят му го кръщава така, защото, и тук ще цитирам, има чудат външен вид като от сънищата. Животинчето е толкова странно, че първоначално учените не са знаели коя страна му е отгоре, коя отдолу и дори в кой край се намира главата му. Оказало се, че има шипове и крака с по още два шипа на тях. На дължина е достигало до едва 3 см и се счита за ранен предшественик на червеите и членестоногите. Халюцигенията е живяла преди повече от 500 милиона години и е била широко разпространена на планетата ни, тъй като нейни останки се намират навсякъде по света. Абе, представете си го като черве из бодли,
като последно открили, че е имал кръгла уста с зъби по цялата й обиколка. Горгонопс. Името на този красавец на вашите екрани се превежда от гръцки като лице на горгоната. Ето я всъщност горгоната от гръцката митология, за да се сетите. Именно плашещият и така грозноватичък външен вид е причината това животно да получи страховитото си име. Макар да прилича малко на динозавър, това всъщност е предшественик на бозайниците и е живял преди 250 милиона години. На дължина са достигали до 3 метра, което ги прави едни от най-големите хищници за времето си. Учени вярват, че това е родителят на съблезъбите заради огромните си резци. Горгонопсът споделя характеристики както с бозайниците, така и с влечугите, което го прави важен за разбирането на еволюцията. Това са едни наистина чудати животни, които са изчезнали по време на масовото унищожение, известно като Пермско-Триаското измиране. Еласмотерий. Това на вашите екрани е изчезнал род от семейството на гигантските носорози. На тегло е достигал до над 5 тона, а дължината на рога му била около метър, макар да не са открити конкретни фусили. Наистина едно огромно чудовище, което получава прякора сибирски еднорог, заради района, в който са открити. Въпреки гигантските си размери, еласмотерия е имал дълги и мускулести крака, които му позволявали да бяга доста бързо. Този сибирски еднорог е изчезнал сравнително скоро, преди около 50 000 години. Но най-интересното е, че може би е развил този гигантски рог на главата си, за да разчиства снега пред себе си и да търси храна, тъй като е бил тревопасен. Късното му изчезване означава, че в даден период е съжителствал с ранните човеци. И, вероятно, именно от него тръгват легендите за еднорози в Азия и Европа. Глиптодон. Ето ви един праисторически броненосец с размерите на Volkswagen Beetle. Името глиптодон произлиза от гръцки и означава изваян зъб, поради характерната структура на зъбите им. Те обитавали района на Южна Америка в продължение на 3 милиона години, но са изчезнали така сравнително скоро, а прекият им наследник е обикновеният броненосец. Глиптодоните са достигали дължина от над 3 метра и тегло от около 2 тона, като само бронята им от сраснали костни пластини е била над тон. Тя го е предпазвала от хищници. Но това праисторическо животно имало още един трик в ръкава си. Опашката му била покрита от остри и дълги шипове, които използвал като боздоган за отбрана или пък за бой с събратята си за територия. Стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко до тук ви е интересно, и да продължаваме с още по-страховитите животни от праисторията. Пулмоноскорпиус. Какво бихте направили, ако срещнете такова чудо в гората? Това, скъпи приятели, е скорпион с дължина от около метър, а на някои екземпляри опашката се извисявала нагоре, колкото височината на един човек. Името му произлиза от латинските думи пулмо, бял дроб и скорпиус, което е скорпион. А това означава, че е имал развита дихателна система и може би е произлязъл от гигантските си морски събратия, за които ви разказах малко по-рано. Пулмоноскорпиус е обитавал влажните и блатисти райони на днешна Шотландия. По онова време атмосферата е съдържала по-високи нива на кислород, което е позволявало развитието на гигантски членестоноги. Наличието на така по-малки щипки подсказва, че не е разчитал много-много на тях, а по-скоро си е боравил с отровното жило, за да улавя плячката си. Токсините му лесно увреждат нервната система и дишането на жертвата спира само секунди след ожилването. Гигантопитек. Знаехте ли, че голямата стъпка наистина е съществувала в Азия допреди около 100 000 години? Тези древни гиганти са били над 3 метра високи и с тегло от около 300 кг. Заради внушителните си размери, тези примати най-вероятно са били предимно наземни, придвижвайки се на 4 крайника.
Гигантопитеките са близки родственици на съвременните орангутани, споделяйки общ предшественик. Някои изследователи предполагат, че именно те са вдъхновили легендите за голямата стъпка или пък йети в азиатския фолклор. Основната причина за изчезването им вероятно е свързана с климатични промени, довели до трансформация на горските местообитания в така по-отворени и широки савани, което пък на своя сметка ограничило подходящата храна. Гигантопитекът е най-голямата известна маймуна, живяла някога на Земята. Anomalocaris. Вярвате или не, ето това животно някога е било върховният хищник на океаните. От името може да предположите, че това е аномално голяма скарида, която кръстосвала моретата преди около 500 милиона години. Смята се, че на дължина е достигала до над метър, като тялото й било сегментирано за по-бързо плуване. В предната му част са се намирали два дълги и страховити шиповидни израстъка, използвани за улавяне на плячка. Остата му пък е била кръгла, с редица от зъби по обиколката й. Anomalocaris-ът е бил широко разпространен из праисторическите океани, защото техни фосили постоянно изкачат около Австралия. Ако тези скариди бяха живи днес, то плуването в морето щеше да е съвсем различно преживяване. Мегапирания. Преди около 10 милиона години в реките е плувал истински ненаситен звяр. Ако днешните пирани не надвишават 30 см, то техният праисторически братовчет е достигал до 1 метър дължина и тегло от цели 10 кг. Това за риба от точно този вид е нещо направо немислимо, идващо от кошмарите ни. Но ето че е съществувала. Голямото оръжие на пираните са техните зъби, подредени в зигзагообразен модел, което предполага супер мощна захапка, способна да разкъсва плът, че дори и да чупи кости. Представете си ги нещо като цип за дрехи. Фосилни останки от мегапирания бяха открити в Аржентина през 2009 година и окончателно доказаха, че в миналото всичко е било по-голямо, включително и пираните. Тази огромна риба с годините се е адаптирала към новите условия и се е смалила. Така е оцеляла, демонстрирайки адаптивността на хищните риби. Абонирайте се за канала за още такива тематики и вижте какви интересни оферти и цени сме ви подготвили с ето този линк за Озон. Просто го изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или го цъкнете още сега от описанието. Благодаря ви! Билзебуфо. В превод това означава дяволска жаба. И сега ще разберете защо носи този прякор. Да започнем от теглото ѝ, което е достигало до 5 кг, а на дължина е минавала 40 см. Ето размерите ѝ спрямо човек. Това, скъпи приятели, е най-голямата жаба, живяла някога на Земята. Тя спокойно си е похапвала малки динозаври преди около 65 милиона години, когато заедно с тях е изчезнала. Толовището ѝ било толкова голямо, че само е дебнала в засада, вместо да се движи и да лови плячката. Силата на захапката ѝ е сравнима с тази на съвременен вълк или тигър. Смятайте за какво чудо е ставало въпрос. Наличието на Билзебуфо в Мадагаскар подсказва за възможни биогеографски връзки между Южна Америка и Африка през кредът, тъй като тази жаба споделя характеристики с южноамериканските рогати жаби. Камероцерас. Ето това на вашите екрани е бил най-опасният и голям калмар, съществувал някога. Името му буквално означава каменен рок, заради, разбира се, огромният двуметров рок, с който си е плувал. Да, правилно чухте. 2 метра конусовиден рок, който е служил като черупка за защита от хищници. Тези гиганти предимно са се движили в изправено положение и са се хранили с плячка по дъното. Плуването би изискало много повече усилия, а и може би са го използвали само при бягство или кратка гонитба. Отделно, гигантската черупка била пълна с газ, което позволявало на животното да регулира плавателността си.
Ето така биха изглеждали сравнени с водолаз, ако ги имаше днес. Камероцерасът е имал слабо зрение и е еволюирал сензори за допир при лов на плячка, а човката му е била достатъчно силна, за да смачка и струши почти всичко. Прасета от ада. Животното на вашите екрани е високо, бързо и супер агресивно, но пък мозъкът му е колкото една мандаринка. Въпреки че външно наподобява днешните глигани, пък и носят тяхното име, те по-скоро са генетично свързани с хипопотамите и китовете. Преди около 30 милиона години, това е бил един от най-жестоките хищници, които някога са ходили по земята. Като размери, тези прасета са достигали до 2 метра височина при раменете и тегло от над 1 тон. Това си е същински танк. Тези гадове са убивали не само за прехрана, ами и за удоволствие, тъй като са били супер териториални. Странната несъразмерност, включваща едро тяло и дълги крака, им давала скорост и подвижност, за сметка обаче на не толкова приятния външен вид. Следи от техните зъби по черепите им показват, че те яко са се трепали едни други. Ама то пък с толкова мозък на мандаринка, какво можеш да очакваш? Не, че и ние хората с по-големите мозъци не се трепем, ама схванахте ми мисълта. Явно размерът няма значение. Поне за мозък. Прасето от ада може да си отвори устата до 30 см и добре, че е изчезнало, защото днес горите биха били много по-страховити и трябваше освен спрея за мечки да си носим и спрей срещу прасето от ада. В миналото е имало още по-опасни древни животни, които се радваме, че са изчезнали. Разберете кои са те от ето това видео. Цъкнете го. Аз ще ви очаквам там. Благодаря.